помислите за чалката. Така. Монико, давайте си. Нещо щеш. Айде, давай. Значи? Нормален вид. Ще не се годим сега. Така, според мен чалгата е един нормален стил музика, който приспада сякаш към по-купунджийския смисъл. Има много готини песни, които са на поп-фолк певиците, но сега мазните кючейци като асистент тропе, нали? Не, тях не ни допадат много, но просто това стил е, както казах, за купони и такива работи, не за събирания. Да кажем, яка музика, без хейт после, значи знаем, че много хора мразят чалгата. Чалгата ни интересува, ние сме си с мнение, че чалгата е един нормален стил музика. Аз не харесвам чалгата, но абсолютно също R&B, като R&B-то има лошо внимание, и R&B-то има и рап, лошо внимание, влияние. Защото и в рапа се пеят глупости като под сорта на фък и няма да продължавам. И в чалгата такива неща се пеят, нали? Мразя там деца разсъбличат и така нататък, но и в R&B-то го има. Така че не можем да обвиняваме чалгата, само защото е българска музика. Да, чалгата се затъпява, от към зор пък от чалгата се затъпява. Дрази се само мазните ключици. Да, нормален стил музика и толкова. Мръдни малко на дясно. Така се виждам. Помагай! Чао!